Пичове, аз съм Николов и днес почвам оцеляването ми, което не съм направил много отдавна. Добре, нека да почнем с събиране на дърво. Всичко ще е лъджеч, всичко ще го правя с снимане. Няма да е... Всичко ще го виждате, няма нищо да правя извън кадър. Така. Нека тук да има още тървета. Още едно поне. Окей, да го садим този саплинг. Така. Oh, that tick me, motherfucker. Има доста крави. Но пък за жалост няма овце. Абе, тия тик, после ще ги обирам, бе. Знаеш как ми трябва сега. Чак никак. Супер планина, там ще ми е къща. Ще е нещо закопано пак. Така. Окей. Искам да коментирате, да оценявате и... Да, това искам да правите само. Мисля да си направя Facebook страница. Така. Нека тук да си направим крафтинга сега. Кирката. И да махнем този камък. Така. Така. Сега и тук. После тази къща ще направя дървена. По-нататък. Така. Да, това ще ми е къщата за сега. Драги зрители. И в този епизод само къщата и 7 минути за да събера дърво. И ще си продължа в следващия. Така. Става супер добре.
Сега ще отида да събера още дърво. Така. Храна ще има доста. Искам пак да кажа, коментирайте, оценявайте. Нужни сте ми да оценявате и да коментирате. Искам с ваша помощ да стана малко по-така известен, да има смисъл някой да ми гледа клиповете, още като правя клипове, защото то няма смисъл да правя клипове, ако никой не ми ги гледа, разбирате. Така. И това ще. Не waypoint, искам да мапа. Тъй къде си бях направил къщата. Ето ги тиквите и вече се ориентирам. Ето там. Сега ще трябва да убия няколко крави. Така, защото някакво да ям. Така, във втори епизод ще направя мината. Тук само да примеся тук. Нека да преработя дървото. И благодаря, че гледахте. Изгледайте останалите. Вижте втори епизод, ако дали е качен. Ако е качен, гледайте го, ако искате. Ако не, гледайте ми спид артовете и другите клипове там. Мерси, че гледахте този клип. Коментирайте, оценявайте и чао!